момичета, темата на днешната лекция е дисменорея или болезнена менструация. Надявам се никой от вас да не изглежда така, когато идва менструация. Дисменорея, болезнена менструация, е характерна със стъпи, пулсиращи болки в долната част на корема преди, по време на менструални кръвотечения. Могат да имат и характер на колики, с рязко начало и край. В по-тежките случаи болките могат да бъдат придружени от повръщане, позиви за често уриниране или ходене по голяма нужда, главоболие, изпотяване и други. Дисменорейните оплаквания обикновено се появяват на вечерието на менструацията или през първото денонощие от настъпването. Оплакванията продължават от няколко часа до 1-2 и рядко повече дни. Понякога болките и нервното напрежение започват няколко дни преди появата на кървенето и не изчезват през време на цялата менструация. Крампите обикновено започват години след започване на менструацията, но могат да се появят и по-късно. Те могат да продължат през 20-те години или до раждането. Бих искал да ви запозная с една диаграма, която е малко сложна, но ще я опростим максимално. Какво се случва по време на менструалния цикъл? Дисменореята в голяма степен е хормонно зависима. И е установено, че се дължи на повишение на естрогенните хормони. Какво се случва по време на менструалния цикъл? Започваме с свършването на менструацията. Тогава започва отделяне на хормони, които предизвикват растеж на лигавицата на матката. Биологичният смисъл на този растеж на лигавицата на матката е, когато около 14-тия ден се получи овулация, и яйцеклетката излезе от яичника, бъде заловена от тръбата и настъпи оплождане, тази оплодена яйцеклетка или ембрион да може да се вгнезди в тази задебелена маточна лигавица, за да може там да се развие едно здраво и хубаво бебе. Когато това нещо не се случи, хормоналните влияния предизвикват отпадането на лигавицата на матката, т.е. тогава започва кървене. Целта на това кървене е да отпадне тази голяма лигавица и кухината на матката да се подготви за следващия цикъл, когато евентуално да стане това оплождане и развитие на бебето. Именно този момент на менструацията създава проблеми, когато имаме болезнена менструация. При част от жените, при които матката е обърната назад, става по-трудно отделяне на тази менструална кръв. Менструалната кръв трябва да излезе през маточната шийка и да изтече навън. Но когато матката е обърната или недоразвита, тогава тази кръв не може да се изцежда, получават се едни болезнени контракции на матката и се получава ситуацията, която се нарича ретроградна менструация, т.е. менструация, която си е променила посоката. Не изтича през шийката на матката, ами обратно през маточните тръби, част от кръвта изтича в коремната кухина. И именно това е най-честия механизъм, при който се получава болезнена менструация. Представете си, дори няколко капки кръв да имате в коремната кухина, те са една чужда течност, едно чуждо тяло за коремната кухина и тогава настъпват силни болки. Причини за дисменорея. Причините за дисменорея са многобройни. Изострена чувствителност на матката прямо процесите, които стават в нея.
свръхчувствителност на централната и вегетативната нервна система на девойка. Слабо общо физическо развитие и недоразвитост на матката, както спомена. Дисменореята бива първична и вторична. Вторичната дисменорея се дължи на възпалителни процеси в областта на матката, маточните тръби, яичниците и тъканите от тях, или на хормонални и ензимни разстройства на менструалната функция. Типове дисменорея. Първичната дисменорея е налице още при първите менструации в живота на момичето. Не е свързана с заболяване на половите органи. Обикновено озвучава след първото раждане. Често става далеч по-поносима с наближаване на 30 години. Вторичната дисменорея, която е и по-опасна, е като проява и правило на някакво заболяване на половите органи. Най-често това заболяване е ендометриозата. Полипи в кухината на матката, миомни възли, тазова възпалителна болест, срастване в областта на таза, кисти на яичника. Да поговорим малко за ендометриозата и за миомните възли. Ендометриоза имаме тогава, когато, както вече споменахме, част от кръвта по маточните тръби, които се виждат, вместо да изтича през шийката на матката, изтича в коремната кухина. Самите жлези, ендометриални жлези, така наречени, които се отделят по време на менструалния цикъл и трябва да се отделят заедно с кръвта през цервикалния канал и съответно през влагалището, е възможно, когато имаме такава менструация в коремната кухина, през маточните тръби да проникнат в коремната кухина на жената. Една жлеза, която попадне върху повърхността на яичника, може да се засели там, защото тя фактически е жива и жизнеспособна жлеза. Тази капка кръв може да започне да се развива и при следващата менструация да започне да расте и да се получат така наречените ендометриозни кисти на яичника, или е достатъчно тази капчица кръв да попадне върху коремната стена отвътре, под хормонален стимул да се развива в коремната кухина и да се получи ендометриоза, т.е. разрастване на тези жлези, което предизвиква силна болка. Това са различни видове миомни възли в кухината на матката, които, представете си сами, растейки, естествено, че предизвикват болезнена менструация и по-обилно маточно кръвотечение. Друга причина са ендометриалните полипи. Те причиняват до 35% от кървенетата и менструалните нарушения. Рискови фактори, както казахме, са пак високите хормонални нива. Обезитет или свръхтегло, повишено кръвно налягане и други причини. Стигнахме до първичната дисменорея и причините за нея. Известни хормонални промени по време на месечния цикъл могат да бъдат причини за тази дисменорея. Най-честият фактор, предизвикващ болка, е производството на простагландини от организма. Това са хормоноподобни субстанции, които причиняват контракции, свивания на мускулатурата на матката по време на менструация
и осигуряват изхвърляне извън организма на менструалната кръв и тъкани. Прекалено високото ниво на простагландините може да причини повтарящи се контракции или спазми, които се възприемат като крампи. Обичайно е тези болки да продължават през репродуктивните години, но много жени намират менструалните крампи за по-леки след раждането. Тоест, раждането е един благоприятен процес, при който се счита, че когато няма менструация 9 месеца, организма успява да се справи с тази ситуация и обикновено след раждането това нещо отзвучава. Да поговорим повече за тези простагландини. Значи, те са основни при всички възпаления и основно с тях са свързани и самите болки, защото те предизвикват контракции на матката, т.е. свиване на матката, и тези крампи, които се получават от свиването на мускулатурата, предизвикват тази силна болка. Когато имаме вторична дисменорея, т.е. причинено от заболяване, много важно, и на това трябва да се обърне внимание, че тези болки прогресират във времето. Т.е. ако менструацията ви е дошла на 13 години и започнат някакви болки, примерно когато на 15-16 години тази болка става все по-силна във времето, тогава трябва да подозираме, че има някаква сериозна причина за това. И най-често причината за това е, че може да се развие това заболяване ендометриоза, т.е. част от кръвта да се връща към коремната кухина. И тогава задължително е да се обърне внимание, да се посети лекар. И моя съвет е, когато имате болезнена менструация, да не опитвате самолечение, а да направите обаждане на вашия гинеколог. Не е толкова сложно едно момиче, което не води полов живот, да посети гинеколога си и да бъде прегледано. Прегледа при гинеколога не е едно изтезание за момичето, просто той дори и по време на прегледа от самия разговор може да разбере за какво става дума. Дали се касае за първична дисменорея или се касае за някакво заболяване. Самия преглед може да бъде извършен и с необходимите ехографи, които имаме ние, без да се стига до дискомфорт за момичето. Тоест, това нещо не е никак сложно и не е никак болезнено. И стигнахме до лечение на дисменорея. При болезнената менструация, дължащата на заболяване, трябва да се лекува основното заболяване. В зависимост от причината, лечението може да бъде антибиотично при инфекция, оперативно при миомни възли и полипи, така наречените нестероидни противовъзпалителни средства, каквито е цялата група на ибупрофен, аулин, аналгин. Основното им действие е да потиснат освобождаването на тези простагландини, за които говорихме досега. И потискайки тези простагландини, лекуваме болката. А противозачатъчните средства или прогестерона, това е един хормон, който е като антагонист на естрогенния хормон, който се обвинява за това, че когато е повишено неговото ниво, може да имаме болезнена менструация. И прогестерона повлиява баланса на хормоналните нива, така че облегчава болката. Противозачатъчните средства, които съдържат прогестерон, повлияват в много от случаите тази болезнена менструация.
Но естествено, че те не трябва да се самоназначават, а трябва да бъдат изписани от вашия гинеколог, който най-добре може да ви подскаже какви да бъдат те. Редовните физически упражнения водят до отделяне на ендорфини. Това са естествени обезболяващи средства в организма. И средства, които са използвани при първична дисменорея. Това са, както споменахме, противозачатъчните медикаменти, които не само предпазват от нежелано забременяване, но и лекуват. Друго средство е хормоналната спирала. Хормонална спирала вече не е табу за нераждали жени. Тоест на пазара излезе хормонална спирала, която е много по-малка и отделя в много малки количества прогестерон. 12 микрограма за 24 часа. По този начин повлиява и болезнената менструация и самото количество на кръвотечение. Нестероидните противовъзпалителни средства, които, както споменахме, имат най-различни имена. Ибупрофен, диклофенак, индометацин. Могат да бъдат под формата на свещички, на прахчета, но е хубаво да бъдат приемани само след консултация с гинеколог. Приемат се през 4-6 часа или 2 пъти на ден и повлияват болката и окончателно болката изчезва след няколко минути. Но те имат странични ефекти. Най-неприятен страничен ефект на тези лекарства е дразнещото им въздействие върху лигавицата на стомаха, достигащо до причиняване на язва. Това е основното ограничение за тяхната употреба. Тоест, те отново трябва да не се провежда самолечение, а да бъдете консултирани с лекар, който да ви предпише най-доброто средство, което да ви лекува. Други лекарства са така наречените спазмолитични лекарства. Тоест, имаме спазъм на гладката мускулатура, който се причинява пак от простагландините и от кръвта, която се отделя в матката като едно чуждо тяло. И тези средства, които имат спазмолитично действие, т.е. те освобождават този спазъм. Това са така наречените общо известни като парацетамол, ношпа, бускулизин, спазмалгон. Т.е. те намаляват този спазъм, отпускат гладката мускулатура и отшумяват симптомите на болка. Не се препоръчва приема на аспирин или опсарин, който е с витамин С. Защото той има противосъсирващо действие, което е в състояние да повиши менструалното кървене. Има нови средства, които са билкови и имат много добро действие по отношение на тази дисменорея. Едно от тези медикаменти се нарича неоменор, който е нов медикамент. Както виждате, състава му е екстракти от билкови растения, които имат няколко действия едновременно. Сега говорихме за медикаменти, които имат или болкоуспокояващо действие, спазмолитично действие, или блокират синтеза на тези простагландини. Докато този медикамент има действие в няколко посоки. Тоест, едното му действие е спазмолитично, отпуска гладката мускулатура. Другото му действие е срещу простагландините, т.е. блокира тяхното освобождаване. И едно много важно действие е антиестрогенното му действие. Т.е. той има прогестероноподобно действие и по този механизъм облегчава болка. Като той се приема
два пъти по една таблетка, 10 дни преди очакваната менструация, за 20 дни. Т.е. 10 дни преди очакваната менструация започва приема му, пие се 20 дни и по време на менструация, почива се след това 10 дни и пак 20 дни. Но минимум 3 месеца. Но отново говорим за това, че не трябва да се провежда самолечение. Дори една консултация с гинеколога по телефона е полезна за това нещо. И бих искал да стигна до най-новите методики в гинекологията. Науката става все по-достъпна и все по-високотехнологични методи имаме за безкръвна диагностика и лечение на този проблем. Едно от тези неща е така наречената лапароскопия и хистероскопия. Лапароскопия, когато с една малка тръбичка, снабдена с камера, може да влезем в коремната кухина, без да причиняваме никакви проблеми, и да огледаме дали тази матка е обърната назад, дали се касае за ендометриоза, т.е. да има такива огнища с кървене вътре в коремната кухина, и тогава лечението е оперативно. Премахваме тези огнища, ако има кисти ги премахваме, ако има миомни възли ги премахваме. А хистероскопията, на тази снимка е показан един хистероскоп, т.е. с него той е и като фибро, като гастроскопа, с това може да се гледа стомах. С него може да проникнем вътре в кухината на матката съвсем безболезнено и да огледаме вътре. Може да има полипче, миомен възел, които да причиняват тази болезненост. И по този начин да лекуваме. И в заключение бих искал да ви пожелая да бъдете винаги усмихнати и без болка. Предоставям на вашето внимание един въпросник, който е свързан с това как се чувствате вие, и отговаряйки на този въпрос, ние може да прецениме какво да бъде лечението и какви съвети да ви бъдат дадени. Ще се радвам, ако мога да бъда полезен. Защото мисията на нас, гинеколозите, е да ви правим вас усмихнати, да помогнем да се чувствате здрави, за да можете да живот и здраве, да отгледате и в бъдеще вашите хубави деца. Благодаря за вниманието. Моя имейл е наличен, така че ще бъда щастлив и радостен, ако мога да бъда полезен. Довиждане!